И сега ще ви покажа миналата курса. Колко за No, I said it's true. I could feel the love. Can you feel it too? I could feel it. I could feel it. You know I said it's true. I could feel the love. Can you feel it too? I could feel it. I could feel it. Yeah. You know I said it's true. I could feel the love. Can you feel it too? I could feel it. I could feel it. You know I said it's true. I can feel the love. Can you feel it too? I can feel it. I can feel it. You know I said it's true. You know I said it's Здравейте, днес ще ви представим най-желания драг автомобил в България. Opel Corsa A. Това е двигателят на нашия автомобил. Този тук е 1.3 NB, няма разпределителен вал горе в главата, долу при колядовия вал е. Много хубав двигател. Както виждате, това двигателче е доста напомпано. 1200 коня, на сливен някой да ми се опре. Турбото е, както виждате, доста лесно сменяемо. Когато се щупи, просто го изхвърлям и слагам ново. Освен това, Volkswagen-чето на Head Auto за лично става според мен. Доставих му 4 тира предния път. Както виждате, зимата няма проблеми с паленето, няма нужда от смукач, няма нужда от нищо. Върка! Тук имаме алуминиеви джанти, 4 по 100, камерни, изтъркани летни гуми, 15-ки. Знаеш което? 15-ка. Голяма. Тук, както виждаме, има, както казват младежите, JDM стайл. Тъй като бронята не стои и е вързана с мишел пашка, прокарана през копето. Имаме много добре измислена капачка за резервуара, която се заключва при това. Няма да отварям сега, защото не знам дали ще му навърна после. Така, това са предните джанти. Те са обикновени стоманки, пак 4 по 100, както на почти всеки Opel. Имат много добри вентили и здраве, защото са не камерни гуми, а с вътрешни. Но иначе имаме OPC зъб 88, както и много добре направени извивки за този автомобил. Немецът се е погрижил за охлаждането на автомобила, но не и за загряването. Заради това трябва да слагаме какво? Кашончета. Имаме варненски номер, да подчертая, че не сме от Варна, но просто номера е варненски. Защото нямаме друг. Zéro, plus rien peut se passer. Le truc qui dit tout, c'est qu'il y a tout qui fait qu'on sature. Tellement de pression que quand je rappe, faut que ça tue. Rien à perdre, chacun veut garder sa thune. И така, вече сме в Корската. Много нежен автомобил. Винаги трябва да се кара с лекота. Някакъв път мигачи ще ми се връщат, но това не е кой знае какъв проблем. Тази е спортна, пълна е все пак, с друг волан, сменен, много по-устойчив на каране и на дрифтове. Добре, докосвай ме, поискай ме, докосвай ме, поискай ме и твоето тяло с моето нека стане цяло. Напипай го.
автомобила се състои от милиони копчета, които служат за различни неща. Това е за аварийните. От тук пускаме парното. Това е радиото, което пее много хубаво. Това са лошата за читачите. Мога да демонстрирам как работят. Тук наместваме температурата в купето, както и дали да сменя въздуха или да върти вътрешния. Един от четирима вече не страда от хемороиди. А от какво страдат останалите? Тук имаме много практична жабка, в която може да напъхате на база си зелето. Тук има пепелник за около 3 птици цигари. Имаме бушончета, които вървят с автомобила, защото ги горят бая. Влизаме в автомобила да проверим как е отзад. Доста е широчко, удобно е. Бордовия компютър се намира тук, заради това мястото е малко по-блъскано. Но иначе имаме специален рекаро салон, но за жалост баба ми се насрада, докато я карах към село, защото карах много бързо курсата и трябваше да сложа кълъвки. Ето тук мога да ви представя едно студио за фолиране, което много добре се справя. Тук имаме отоплението за през зимата, защото знаете как е. Не върви винаги да е запалена колата, все пак караме на чист бензин. Извинявам се, на бензин ли казах, на керосин. Тук имаме дот за специалната спирачна система от Bentley, както и да помпим специалните гуми, които аз лично смъкнах от едно Богати и са с датчици и само с тази помпа може да се помпят. Багажника се отваря последния начин. Дотискаме копчето, задържаме и дърпаме. И амортисьорчета след определени години издават багажа. Има един много лесен български начин, по който да ги оправим.Ащаш амортисьор и дърпаш колкото сила имаш. И гледаш, нали, естествено, да не разделиш багажника на две. Тук какво имаме? Тук имаме още две места за пътуване с децата и жената. Примерно. Сега тук какво си имаме? Степен двигател на Балканчев. Маршрут, това е на пътки, от А3, от Голф тройка, от всичко. И това беше ревюто на нашата корсичка. Ще се видим следващия път, когато може да ви покажем някоя друга драга джика. Kenef.com, брат. Коя това, бе? Аз за това, брат, гледам да... Безброй копчета. Така. Салона на автомобила се... Тяпма, бе! Въздуха или да върти вътрешния. Не е да ви е удобно. Той се мърда ляво надясно. Много хубава спортственост. Но... Стига ли тя? И спрей за ключалките. Който го държим в колата. Сприя. И как? Как ще отключим, не знам.